Здравейте, аз съм Вики, на 10 съм и съм на йога постелката от 3 годишна. Имам таен код за справянето с живота. А ти готов ли си да ти го дам? Не е скучно. Тя ми започна преди мен и тя ме научи, че йога кодът е комбинация от движение и мислене, която те прави по-силен, по-спокоен и по-умен. Тук ще разкодираме кодът за фокусиране преди тест. Кодът за изправен гръб, за да не те боли от телефона. И кодът за спокойствие. Това е като да хакнеш стреса си. Никакви бъгове повече. Ако си на 10, 11, 12 или 13 и искаш да знаеш всички тайни формули за самочувствие и енергия, абонирай се за моя канал. Аз съм Вики и ще ти дам йога кодът. Чао!